Всичко започва с едно странно усещане. Стоиш неподвижна. Всичко спокойно. Но вътре в теб нещо се раздвижва. Може би не можеш да го назовеш. Но знаеш, че е там. И тогава ставаш. Отиваш в кухнята. Отваряш хладилника. И просто стоиш, гледаш. И преди да се усетиш, вече ядеш лъжица крема сирене директно от кутията. Но въпросът, който не спира да се повтаря, е: наистина ли бях гладна или беше нещо друго? Днес Рудс ще ти разкаже. Не всеки глад идва от стомаха. Някои се раждат в сърцето, а други в липсата на думи. Хранителната тревожност не е заради храната. Става дума за контрол. За опит да заглушиш онова, което крещи отвътре. С нещо, което запълва отвън. А знаеш ли какво прави това още по-трудно? Когато тревожността се маскира като нещо друго – срамежливост, умора, глад, пъмъс. Или по-лошо – социална тревожност в прикритие. Колко пъти си се чувствала неудобно в разговор? Или в група? Или на място, където си усещала, че не принадлежиш? И какво направи след това? Може би се прибра директно от дома. Свали сутиена, облече любимия свичър. И без да се усетиш, вече вечеряш отново, въпреки че си яла преди по-малко от час. Понякога крема сиренето се превръща в патерица. В пауза. В утеха в свят, който изисква усмивки, когато ти искаш само тишина. Социалната тревожност не е само страх от говорене пред хора. Това е онова стягане в стомаха преди събиране. Менталната репетиция преди да се обадиш. Постоянният страх, че някой те съди. И всичко това изтощава. Влияе на настроението. И да увеличава желанието за храна като начин за регулиране на емоциите. Чувстваш се изцедена. А тялото ти иска нещо, което носи бързо удоволствие. Шоколадът. Бисквитите. Известната препечена филия с крема сирене в полунощ. Но не се заблуждавай. Не е лакония. Не е липса на воля. Това е нервната ти система. Опитваща се да намери изход. И ти го намираш в шкафа с закуски. Но после идва вината. А вината има горчив вкус. Ето един факт. Хората със социална тревожност имат до 4 пъти по-голям шанс да развият хранително разстройство с преяждане. И знаеш ли кое е най-лошото? Повечето дори не осъзнават. Защото не става дума за тъга. Става дума за емоционално претоварване без ясна причина. Сега идва въпросът, който променя всичко. Какво чувстваш преди да ядеш? Спираш ли се, за да го забележиш? Гняв? Страх? Срам? Или просто едно странно мълчание, което се опитваш да заглушиш със звука от дъвчене? Водоза вече е пробвала да изключи въглехидратите. Диета с луна, с сокове, с въздух. Нищо не проработи. Защото дупката не беше стомаха, а в пространството между това коя е. И коя вярваше, че трябва да бъде. Прикритата социална тревожност иска усмивки на партита. Очаква представяне в разговорите. Изисква да изглеждаш добре, дори когато искаш просто спокойствие. И това ден след ден изморява. А вечер кой идва да утеши? Крема сиренето. Но днес Едо се реши нещо ново. Ще замени осъждането с любопитство. Преди да отвори хладилника, ще си зададе въпроса. Какво чувствам точно сега? Ако отговорът е празнота, страх, несигурност, ще се погрижи за себе си. С топла вана. С малко писане в дневник. С тиха музика. И ако все още иска да яде след това, ще яде без вина. Защото храната не е врагът. Вината тя не храни. Ако и ти си яла с кришом,
срамувайки се, че чувстваш твърде много. Това видео е за теб. Ако си плакала с отворена врата на хладилника. Или си усетила облегчение от звука на отварящ се пакет бисквити. Дода те разбира. Защото не винаги изцелението идва отвън. Понякога започва с малък жест. Един дъх. Една прегръдка със себе си. Един искрен въпрос. От какво имам нужда в този момент, което няма нищо общо с храната?